Здравейте! Казвам се Милена Добрева от интериорно студио Она Дизайн. И днес се включвам, за да ви разкажа докъде стигнахме с монтажа на нашата зелена кухня. Имаме място, предвидено за вграден хладилник, както и чекмеджета. Кухнята, за да бъде функционална, разбира се, трябва да има максимално много чекмеджета. Ъгълът, който е изключително труден за усвояване, за да може да се ползва удобно, всъщност ще има изтеглящ механизъм. По този начин всичко ще бъде достъпно и лесно за ползване. Нещо интересно, което сме предвидили, е малко чекмедже под мивката. Там ще може да държим гъбички, малки четки, изключително удобно за една домакиня. Под него се намира коша за боклук и, разбира се, място за съхранение на препарати. От другата страна ъгъла отново сме усвоили с изтеглящ механизъм и, разбира се, чекмеджета. Сега вече сме готови да поръчаме техническият камък. Едва след като монтираме плота от технически камък, можем да пристъпим към лепенето на тухличките, които се явяват гръб на кухнята и ще бъдат разположени и на цялата стена около прозореца. След като ги сложим, чак тогава може да кажем, че нашата кухня е готова.